Здравейте хора, аз съм Лагаров и добре дошли отново в Happy Wheels. Моля те, Лагаров, защо играеш тази игра? Тя е за малките деца. Ами защото хора, аз съм малко дете и просто днес ще се разбия на Happy Wheels, ще мина всичките ваши нива, които сте ми направили. И последния път просто нивото беше това, Лагаров Assassin 2. И нека да продължаваме нагоре с нивото на Митак 13-12. Чакай, това ми е познато от някъде. Така, надявам се с полута да мога да го мина. Здравей, Лагаров, това ми е... Лагаров! Ей, приятел, я внимавай как ми говориш да не стане лошо, бе! Така, здравей, Лагаров, това ми е първото ниво и се надявам да ти харесва. Свързваме с CSGO, окей. Силвер 1, голд, нова мастър, окей, направо просто скачам от тук и си стрелвам на Global Elite, защото да. И къде ще паднем? Legendary Eagle. Между другото, ако се стегне горе долу, това ми е нормалния ранг, така че... И... Не си чупи главата, моля те. Добре. Така, трябва само да го прескочи това по някакъв начин. Така, о, не, защо? Добре, с шифта май ще стане. И скачваме, превъртаме се, падаме си на главата и си чупиме каската. Така, второ ниво, C4 бомба. И аз паднах точно върху C4 бомбата. Приятел, защо е C4 бомба, когато не експлодира? Аз буквално падам върху тия бомби, те не гърмат. Май си объркал нещо тук, обаче пак нивото е готино. Между другото, много важно нещо. Този клип го снимам за втори път, защото просто го снимах, минах ги тези нива и изтрих видеото. Изтрих видеото с този величествен геймплей на тази велика игра. Затова ще трябва да го мина наново. Наново ще трябва да... О, чакай, трябваше да падна тук. Аре, пади бе. Отново ще имам честа да играя тази игра и тези велики нива. И както виждате, ето не мога да ги оценя, защото просто вече съм ги... аз не съм си влезнал в профила, обаче да си влезна съм ги минал, така че... Всичките нива съм ги оценил. Това е първата ми част. Добре, 3-3-3, братле, пращам ти на тебе, сърчица. Окей, отново сме с Пагомена и паднахме във водата, обаче сме Джизъс и мога ходим по вода. Продължаваме напред. О, не, съжалявам, синко. О, не, малко ти чупи главата, обаче ще трябва да го изтърпиш. Какво падаш тука, бе? Точно щях да си гепа тая мацка за мене. Не, не си нахвърли така, ще те спаса, разкарай се. Не, гледай сега как ще го разбием с полкото. Кръка ми! И само правя карате на тоя. Гледай какво карате. Е са карате. Бам! Бам! Добре, айде, оставам те, ти взимаш мацката, обаче не съм свършил с тебе всъщност. Оу. Направих му карате, вкарах му кик и просто кръка ми остана там. Добре, явно ще сме... А, ето ми го кръка. Чакайте, не мога ли просто да си взема този крак и да си го сложа? Явно не. Явно ще се задоволя само с тези гърпи, като ги изям. Финиш! И буквално финиширах с кракът ми, но какво да се прави. Косата ми прилича на гнездо на бухали, между другото. Така, продължаваме нагоре. Логалото, това са ми кратките левели, част 2. Добре. Минаваме. Дано трябва с това да играя. Отново караме върху водата или просто това е син... Да, приятел, това беше може би най-креативното ниво, което съм виждал, но сигурно друг път няма да видя такова готино ниво, така че продължавай, искам още мапове, ще играя тая игра, докато има мапове, направени за Лагаров. И тук трябва да минаме от тия харпуни. Синко, не, тати, не, колелото ми падна там, колелото ми финишира. Защо това трябва да ми е забито зад... Не, това не е нормално, имам забит чеж в задника и колелото ми финишира, така че аз финиширах. Задръж ръката надолу. Добре. С кой трябва да играя? С полгото ли? Окей, задържам ръката надолу. Надолу. Колко още? Надолу. Ще се разбия, още ще ми падна фейскама. Така, продължаваме напред. Така, робозавър, капка ботълрън. Окей, обичам ботълръните. И просто гледай какво ги правя. Тати, успокой се. Просто мисли как ще пиеш това вино после. О, не. Не. Мисли как ще пиеш всичко това вино после. Мисли как ще пиеш виното. Давай на тука, направи един бекфлип. Йес, обещавам, няма да кажа на мама за тези бекфлипове. Не! Що? Фак,
Михаил! Добре, пробвам още един път. Да, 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 да ти. Много се харесва, но този път искам фронт флип. Фронт флип, иначе ще кажа на мама. Ето ти фронт флип, гаден неблагодарник, сега стой там! И пак отново паднах. Този път, този малкия го махаме. Аре, хвърли се, падай. Не, само да не ми вземеш виното. О, не, не, няма да се разбереме така. Дай, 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 дай. Сине, разкарай се. Сине, разкарай се, падай там. Аз ще си правя сам флиповете. Ще мина тука и това просто не мога да го мина. Защо не се получава? А, между другото искам да кажа, че този левел на предишния клип, който се изтри, не успях да го мина и просто не го минах. Така че, да, това просто невъзможно. Не мога да го мина, съжалявам, пробвах към 10 пъти, изрязах клипа, така че да. А, за да ръпа так, това го помна и сега просто то ще експлодира. Някакво, човека е на туалетната и просто, някакво, да, минахме нивото с 25 звезди. Вау! Видях нещо там. Ей, какво си правил, човек? Логаров CSGO. Добре, Логаров CSGO. И да видим Логаров CSGO. Какво трябва да правим тук? Окей, това Dust 2 ли е? Това майче е Dust 2. Майче е Dust 2. Бам! Silver 1. Silver 3. Global Elite! Разкарай се! Ти просто ги минавам. Много са ми слаби, няма ги убивам, защото не убивам по-слабите от мен. Направо Global Elite го разцепвам. И продължаваме с Логаров за първи път. Правя левел, знам, че няма да е много хубав, но се надявам да се забавляваш. Е, сега ще видиш как ще се забавлявам с този левел. С това ли трябва да се цъка? Здравей, Логаров, това е преми левел за теб, надявам се да ти хареса. Благодаря, приятелче. О, не! О, доста ми харесва как ми изкърнват някакви такива харпунчета. Бате, взимам Дяра Коледи просто. Кой? О, не, убиха ми джуджето! Убиха ми джуджето! Не, няма да игра с това. Ще играем с... отново с малки неблагодарник, който ще го разкарам от тука. Я се махай. Ох, не, добре. Тати, моля те, внимавай да не ме оцелят тия. О, поне съм забит с тебе. О, не, синко, изнасилваш ли ме? Гле, това не е нормално и не е годино. Хайде, yes, не. Тати, моля те, внимавай. Нямай да не се наръгам тука. Yes, бъни хоп. Логаров, много си добър с колелото. Yes. О, хайде да играем в футбол. О, да. Тати, благодаря, беше много забавно. Няма да кажа на мама. Така, Пого. Пого. Окей. Така. Ауч. Тук трябва да скочим. Така. Не така. Така, правиме флипчето. Не. Тук си стреляме в това нещо и излитаме на долу. Окей, излетяхме надолу, така че трябваше да отида там. Не, защо така? Не, останах без глава, какво е това? Защо главата ми се откачи от тялото, но още съм жив? О, да, оправих се. Главата ми е като магнит. That's some magic shit right here, guys. О, да. И сега си стрелваме тука и yes! Просто това беше феноменално. Феноменално изстрелване. Изстрелваме си тука, хора. Не, само да не се наръгаме и финишираме нивото. Благодаря ти, приятел. И така, в момента дебелия ме зове. Както виждате, автора на това ниво се казва дебелия зове, така че просто дебелия ме зове. И нека да го минем. Задара, брат Лагаров, enjoy този левел, юро видео ще бъде монетайзнато. Yes, най-сетне молитвите ми бяха отговорени, видеото ще ми бъде монетайзнато. Лапа има, мани си седраните панталони, ве. Какво става тука? Приятел, на колко се години, че да правиш такива неща? А, я не й казвай какво да прави. Уби кошара, беби. Я го уби тоя. Нека да се махаме от тук. Няма да нарежеш така на момичето. Ще се научиш на малко обноски. И тогава ще й казваш какво да прави. И ще минеме още едно ниво. И следващите нива ще ги оставим за другият път. Така че да. А не, това е пулпа. Так, това го минахме. Докъде бяхме стигнали? Да. Това, значи видеото ми ще бъде монетайзното, дори с такъв контент в него. Ами ще минем това ниво, което е от Заркитоса. И другите нива ще ги мине в другия клип, но са малко, така че гледайте да направите нива за другия клип, за да има какво да играя. И да, Логаров BG е Пого, взимаме Пого пичагата и се разцепваме от кеф. Здравей, Логаров, сигурен съм, че няма да мога да го минеш.
Сигурен си, че няма да мога да го мина. Ти чуваш си какво говориш, бе, приятел? Как няма да мога да мина последното ниво? Видяхте ли как се слайднах върху това стъкло като някакъв скейтбордист? Гледайте как го минавам веднага директно, някакво гладко. Можете ли така? О, да. Направи му РКО. Няма направя РКО, просто ще го... Направо ще го изкарам от вселената, хора. Просто то ще го... Не! Не ми бягай долу! Ама то сам си направи РКО, бе, хора. Ами нека да минаваме това ниво, само искам да чупа тази масичка. Искам... Не го финиширих, да чупа масата. Както и да е, хора. 5 звезди обаче вече съм го вълтнал, така че да. Надявам се да ви харесва епизода. Ако искате още такива епизоди на Happy Wheels, такива епизоди като този епизод, просто бъдете сигурни, че сте смачкали, щупили от бой, пребили, направили RKO на този лайк бътън и просто ще има Happy Wheels по-често, ако направите това. И да, аз бях Магаро, благодаря ви за гледането, ще се видим в следващия клип. А до тогава, peace!